за минимум 6 месеца. 180 дена трябва да имаш хранодажбата. Толкова овце майки и толкова кюла. Има машини, които опровергават старите лъжливи истини. Той е знаел, че машините са аморални. Те не са нито лоши, нито добри. Не, пак не разбирам. Том, мълчи. Ако ти си конструирал и създал машините добри или лоши, ти съответно оформяш и хората. Колко храна е необходима за едно животно, да кажем, за една овца на годината? Сега, ако иска той да отговори, аз си имам отговор. Първо, зависи от живото тегло на животните. А че има една жива мъжа... Най-непредвидено израсна в мощен немислещ звяр и стана най-големият унищожител на душата в историята на човека. А той въобще не е бил така замислен, но така се е получило. Бездесмени в нашия сектор, хвалят едрите животни, като гледай сега, овцата еди колко си килограма, коча толкова, обаче той не си прави сметка, че има, че това живо тегло трябва да се поддържа в един оборен период от 160 дена.